Здрасти, ето един бърз трик да увеличиш вероятността хора, които посещават Facebook профила ти, да влязат в контакт с теб и съдържанието, което имаш. Съответно, може да е страница, може да е някакъв файл, който изпращаш, или видеоканала ти, подкаст и така нататък и така нататък. Става въпрос за корицата на твоята страница. Можеш да я оптимизираш, като прикачиш към нея линк, на който хората като кликнат на корицата ти и да виждат линк, става ето последния начин. Влизаш в редактиране на снимката на корицата и кликваш върху самата корица, върху самата снимка и тук има описание. Може да кликнеш на бутона Edit и тук съответно да сложиш, може също да напишеш за повече информация. Виж моя YouTube канал или там каквото си решиш, подкаст и така нататък. И съответно про тип или про съвет в самата корица също може да включиш. Кликни тук, за да видиш там каквото безплатно искаш да види, някакво подаръче, дигитално подаръче, или пък примерно кликни тук, за да вземеш 15-минутна безплатна среща с мен, или към каквото искаш да насочиш хората, за да се свържат с теб директно, с надеждата това да ти е било от помощ. Поздрави и успехи!